В професионална гимназия по транспорт и аграрни технологии Никола Йонков Вапцаров ние не просто учим, градим умения, увереност и успех. Ако обичаш техниката и автомобилите, избери специалност автотранспортна техника. В нашия модерен учебен автосервис се обучаваш в реална работна среда. Интересуваш ли се от бъдещето на транспорта? Електрическите превозни средства е специалността за теб. Научаваш всичко за екологичните технологии и модерните решения в автомобилната индустрия. В специалност трайни насаждения ще овладееш модерни агротехнически практики. Разполагаме с обновени кабинети по теория и практика, STEM лаборатории и преподаватели, които ще ти помогнат да повярваш в себе си. А най-хубавото – получаваш напълно безплатно свидетелство за управление на моторно превозно средство, категория Б и ТКТ. Всеки ученик получава стипендия, а най-добрите и възможности за кариерно развитие още преди дипломирането. По програма Еразъм Плюс нашите ученици пътуват и провеждат практики в различни европейски държави. Избери професионална гимназия с бъдеще. Избери образование с посока. Стани част от нашето училище. Мястото, където твоите мечти срещат реалността. Професионална гимназия по транспорт и аграрни технологии. Обучаваме те днес, за да успяваш утре.